Отново протести за тютюна в района на Гоце Делчев и Сатовча днес протестираха и децата. Родителите им ги спряха от училище с мотива, че нямат пари за тетрадки и закуски. За протеста на живо от Ирина Жерева. Добър вечер, Ирина. Добър вечер. Намираме се в село Вълкосел, в което живеят 2500 души. 400 от тях са ученици. Днес нито едно от тези деца не отиде на училище. И в този късен час тук около мен има хиляди жители на селото. И не само на селото, а и на съседните села. Вижте малко повече за проблемния ден, за напрежението днес на жителите от община Сатовча. В семейството на Мехмет и Айше всички гледат тютюн. Продукцията им обаче мухлясва на тавана. То гние колко? 5 месеца вече. А той има пазар, ма иска да го вземат на 3-4 лева. То по-добре да го прекара зад граница, да го продадеш колкото тук. Семейството има 2 деца, едното е в 3-ти клас. И чичина работя и на училище ходя, но паричките не ми стигат за закуска. Детето плаче, като кажеш, че няма, вика другите деца имат, аз нямам. Шакира е само едно от стотиците деца във Вълкосел, което днес пропусна часовете в клас. Днес вместо на училище децата отидоха на протест. И ние сме абитуриенти, родителите нямат откъде да ни дадат пари, за да си купим рокли. Единственото, което си позволяваме, само по една закуска и това е. Площадът почерня от недоволни. Запалиха низи с тютюн. С парите се справяме много трудно. Имам 2 момичета. Сутрин стават в 2 часа. Вечер лягаме в 12, докато нанижим тютюна, да се нахраним, имаме 2 часа сън. За тия 2 часа сън ние какво можем да направим? И сега да се подиграва държавата с нас, да ни дава 4 лева на килограм. Хората настояват за двойно по-високи изкупни цени. Според тях реалната цена на килограм сух тютюн е 10 лева. И в този момент тук стотици родители са довели децата си. До мен един от жителите на село Вълкосел. Кажете ми, защо отказвате да продадете продукцията си на тези цени? Отказваме да си дадем продукцията, защото това са много ниски цени. И хората страдат в момента за пари. Колко пари вие искате? 10 лева струва ли ви се реално наистина? Реално даже и малко, но много доволни сме от това, което мислиме 10 лева да ни се дава. До кога ще продължи протеста? На колко време няма да пускате децата си на училище? Протестът ще продължи до безкрайност. Защото народа изнемогва, имат студенти, няма с какво да учат хората, нямат пари. Дори имаме някъде около 27 къщи изключени от ток, които хората няма с какво да си платят тока. Безпаричието е много голямо. Благодаря ви. Разбрахме, че протестът тук ще продължи до безкрайност, както каза и моят събеседник. Аз само искам да завърша с това, че получихме и подарък. В това пакетче се намират толкова семенца, от които може да се направи 1 тон продукция. Хората твърдят, че само това им дават фирмите изкупвачи и от тук насетне единствената им цел е да им купят продукцията възможно най-евтино. Това е, колеги. Ирина Жерева за протестите на тютюнопроизводителите. Благодарим ти, Ирина.